Здравейте и добре дошли в първото ми видео в моят YouTube канал Божи Shadow. Като за днеска съм решил да направя нещо много специално. Ще завъртя колело на късмета, което ще определи какви мисии трябва да изпълним. Правилата са много прости. Трябва да изпълним 3 мисии, които са избрани от колелото на късмета. И който ги изпълни първи тези 3 мисии, печели. Какво печели? Дъвка с косъм, защото нямам пари. Похарчих ги за монитор. Прелесно. Но да, както и да е. Сега ще завъртя колелото на късмета. Дайте ми си. Така хора, ето го колелото на късмета, но преди това забравих да ви съобщя, че играя с един друг ютубър, който се казва DVD Comic Games и сега го показвам. Ето го. DVD Comic Game YT. Той също има YouTube канал, не знам дали ще качва отново, но да, той също е ютубър. И ми е съученик, и ми е приятел. И той ще участва в този челендж с мен. Но така, да се върнем на колелото на късмета. Ето го. Както може да видите, има супер много тъпотийки тук, защото е най-рандъм колелото на късмета, което намерих в Google. Тук буквално може да видите как се показват някакви тъпотийки, но да. Ето ги всичките неща. Всичките квестове. Максни спрайт, направи 15 кила, направи кил с превозно средство, направи кил с кирка, направи 5 кила, като си сменяш лоудаута с човек, който си убил. И лоудаута за следващите 5 кила е само сив. И убий бос. Така, Мингези, да въртя първо за тебе или първо за мене? Дай първо за тебе. Окей, въртим първо за мене. Моментът на истината. Падна отвратителния звук, няма да лъжа, но... И какво ми се пада? О, не! Максни спрайт! Окей, това е добре. Това ми харесва. Ще максна спрайт. Окей, аз съм да максна спрайт. Да видим какво ще прави Никола. Готов ли си? Да, давай. И въртим. Въртим. И още въртим. И още въртим. И още въртим. Да. Направи 5 кила. Направи 5 кила, като си сменяш лодата с човек, който си убил. Да, направи 5 кила, като си сменяш лодата с човека, който си убил. Значи, всеки като свърши квеста, има право да си го, нали, да си завърти колелото отново. Добре, аз знам речи. Аз забравих да го махна единия. Кой се беше паднал? Максни спрайт. Да махнеш спрайт. Окей, влизаме в игра. О, мага, хората, има гъми Zero Point спрайт. Трябва да го взема. По принцип, аз вече имам един нормален, ама не ми трябва друг. Ако е газ, няма го и кажа. Не, защото мене ми трябва, аз трябва да се махна спрайт. Всеки, който аз трябва да се еквитна спрайт, защото вече ще да ми апгрейднат малко. Да, ама така ще е чиз, брат. Не, няма да е чиз. Добре, че не си. Окей, направо че към играта. И така вече в играта, къде падаме. Ами да, ако искаш да Хитвейв, чар. Не искам Хитвейв. Не, Хитвейв. Добре, аре, Хитвейв, Карбон. Конфърм. О, тук имаше спрайтбокс, доколкото помня. Не, няма. Окей, тук имаше спрайтбокс. Спрайтбокс, yes! Спрайт. Дай ми някой хубав. Окей, Димал спрайт. Не е лош. И вече имам клакснак. Бах ти полезното. Вече ми е левел 2, защото имаше клакснак. Holy shit, тук се бят, аз нямам оръжие. Какво отивам да убия един? Помощ. Никаква идея. Това са ботове, човек. Това е бот. Да, но аз нямам оръжие.
Първият човек е убит, взимаме му Браво, помпата и аз не убих дропваме един. старата. О, благодаря за Добре, помпата. още... Добре, Чакай, защо аз го ако убия толкова? боса и си сменя оръжията с него, брои ли са за кил? Предполагам, но... Добре, може, не знам. Еми, щом предполагаш? Чето, кой е боса? Ма то реално по-добре да не го, защото ще трябва да убия още някой и ще сменя оръжието му. Аз мога да го взема. Знаеш какво? Аз си Мост. предлагам. Чакай. Сега ще го убия, защото... Ще е много полезно, ще ми даде за спрат, ще ми го апгрейдне. Убива. При мен се стрелят. Почти съм го убил, почти съм го убил, почти съм го убил. Не, как го пропуснах? Той се телепортира в нощния. Той Чай, ти скирка, върне скирка! за Ааа, убих го с скирка. Ой, ми даде това помпичка. Имам бос прат също. Уникално. И Биг Пот. Просто Добре. хубаво. Добре, сега дропваме всичко. Колко кила имаш вече? Имаш Още 4 един кила. трябва. Имаш 4 Още кила, един. вау. Смених си оръжията. Да си знаеш. А подолено ли ме, сега като съм го убил, съм се сменил оръжията с него да взимам някакви от земята после. Какво имаш предвид от земята? Ми смисъл да съм ги открила и тъй на земята и да си ги взема. Не. Е, що? То е лутване. Пак му бил. Защото трябва да използваш лоудаута на човека, който си убил. И аз Добре. просто намерих Батмобил. Хора! Не Госта трябва го да ги склата. убиеш преди мене. Един мъртъв. Тега един долу. Не ги убивай. Айде, Не. мъртви. Мъртви. Мъртви левел 3 спрайт. О, не. Yes. Те Имам по-напред. пистолетче! Yes! Това изглежда доста яко. Аз ще се разделя от теб, Окей. за да открия собствени хора. Аз нямам много патрони. Това е проблем. И защо Батмобила ми отиде на майната си? Хора. Абе, чай, брои ли се, ако намеря макс над спрайт? Не, трябва да си макснеш твой. То ти е чит. Ще е много тъп. Може... Реално тогава в този случай може просто да си взема... Няма ли хора? Човек. Как го пропуснах? Аха, ето го. Ама те са двама! И ми чупят Батмобила. Окей. О, чувам стреляне. О, мъртъв. Legendary Chaos Rifle. Yes. Аз чувам стреляне, виждам хора. Just a minute и бига. Човек. Yes. Чето майче отива към волта. Върти колелото. Чай, не мога, в битка съм. Добре, като се свършиш. Върти колелото, имам 5 кила. Не мога, бия съм. Добре, като си готов. Като си готов. И само аз си лутвам, каквото искам, нали? Чезна единия, да. Не. Чай, въртим колелото, ето го колелото, въртим. И който се пада? Не знам какво. Да видим. Направи 15 кила е майче. Не. Не, направи кил с превозно средство, аз имам Батмобила. О, не, идвам да крада. Това се знае много трудно да намериш кола. Не да ми откраднеш Батмобила. Гледай се работа. Ребутвам! Ще убия някой с ребутвам. Не, сериозно ли бе? Дай му газ. Стимна да измещанците се заради Батмобила. И да хилна малко. Тук трябва да има вендинг машина за хилове. Колата се хилва и аз ще хилна.
Ето ги вендинг машините. Клакснат! Купих клакснат! Имаше клакснат! В смисъл? Имаше клакснат. Мене ми трябва да се малко да вреда. Ах ти мръсен! Как ми крадна Батмобила. Толкова нагло. Трябва ми съвсем малко обаче да левел отпеша на последния левел да си го взема просто. Трябва да го убия. Ама моят е много по-дълъг от твоя. Моят квест е много по-дълъг, защото трябва максимум спрайт. Кой ги е писал тия тъпите квестове? Аз го убия. Yes, почти ме макса. Го уби. Той ботът ми го уби. Не, аз го убих. Не, ботът ми беше. Аз го убих. Yes! Яш клакснат. Yes, макснат ми е спрайта. Само трябва да убия и този човек, защото просто трябва да го убия. О, май гад, макснах спрайта. О, май гад, макснах спрайта. Време да... така. Махам го това. Затвори. Въртим колелото. Бързо. Трябва да избягам. На едно ги оставих, човек, на един хит с колата. Не, направи кил с Кирка. Не, ти се шегуваш. О, защото ти в началото Аз мога да остана едно HP. Аз мога да остана едно HP. Ти се сещаш това? Пропускаш факта, че аз мога просто да го остана едно HP и да го убия. Благодаря за това. Ей, твоето не е твое. Да, благодаря за превода. Виж, оставя ги два пъти на едно хилт. О, екстракшн план. Тако ще екстрактна спрайта. Да, ти трябва ли да го екстрактнеш? Ами, не, просто искам да го екстрактна. О, това си зона. Аз трябва да убия някой с Кирка. Има ли някой? Трябва да убия някой с Батмобила. Ето има тук хора в друг Батмобил. Аз пък отидох на едно място. Не, ноката. Не, Мингизи. Не ги убивай с Батмобила, моля те, трябва да ги убиш просто. Моля те. Не, защо ми заставяш? Не, имам Демон Спрайт, който е макснат. Аз съм по-бърз пеша. Откраднаха ми помпата. Не! Омага. Лутът. Аз тази игра нямам шанс, човек. Има ли още лут? Снайпер. Има някой още митик. То останаха 6 човека. Има най-щупената помпа. Най-щупената митик помпа. What the fuck? Ето ми го пистолетчето. Аз почти съм стигнал Поне буса. си спечели в бусчето. Аз ще се опитам да търся. Мене почна да ми бъги от пиеса. Не убивай никой с Кирка, моля те. Трябва да се опитам за някой след пиеса. С Кирката бе. Джък сплаш. Yes. Не. Ари, къде си тия пишове? Аз чакам да дойдат. Идват при нас към вана. Чувам как идват. Идват в батъл буса. Защо аз? Защото ти нужен да. Оу! Убих! Не! Аз го ударих с помпа! Ревайв! Моля те! Ревайв! Моля те! Благодаря. Коронка! Yes! Коронка, yes! Jesus, добре, стига толкова с предизвикателство. Следващата игра. Не, знаеш ли какво ще се опитам с Кирка пак? Все пак ще се опитам. Аз ще седя в крайчето на буса. Гледай да не идват. Виждам един, който идва. О, снайпнат. Умря ли? Не, нокнат е. Добре. Виждам му приятел. Ага, виждам му приятелчето. И аз.
Крият Че се. няма да се Няма да справят. стигнат на време, да, няма да стигнат на време. Плюс това ние гардим това, ние сме два отбора. Те и Да. ние, буквално. Но дори да ги убием, ако не сме на буса, пак ще умрем. Да, аз имам коронка Тъй, плюс чаре, това. let's go. Не, мислях, Добре, мислях, аре, мислях, мислях. Крейзи Ма то първа няма игра. време. Крейзи първа игра. Нали? О, Добре, let's мага. go. И двата изпълнихме едно предизвикателство. Да. Battle Battle Boss Boss Victory Victory Royale. Вау. Да. Вау, вау, Третия вау. ми в живота. Да, let's go. Мене ми е Че е първия. с коронка. Да, бах якото. Искаш в Heatwave Harbor? Да, ре. Окей. Или също спадай, ако искаш, където искаш. Аз падам там. Знаеш какво ще падне и тук. Аз трябва да направя кил с кирка. Тоест трябва да пада някъде, където ще падат много хора. Между другото. Аз трябва да направя кил с колачек. Бахте трудно. Не е толкова трудно. Ма не, защото те винаги или ще се Прачо. качат някъде, или ще се застроят буквално. Батман Спрайт. Втори ми Батман Спрайт. Какво? И имам Клакснак. Клакснак и Батман Спрайт, че... Как го Втори уча Батман него? Ли Спрайт. имаш на макс левел Батмана? Ей, пречи ли да имам втори? Какво? Все още пита, пречи ли да имам втори? Мале, защо ми лаги? Защо ми лаги толкова? Ехо! От тъпия запис на екрана ми лаги супер много. А че добре, ще трябва да убия с кирка. Плюс че аз пропуснах всеки един удар. Сега ми трябва кола, ама къде има кола, никой не знае. Legendary снайпер. Някакъв бот. Убих го с кирка. Убих го с кирка. О, не. Аз съм на последния чалендж. Видя, че му се падне уби човек с кола. Такова. Или най-лесното от всичките. Ще се падне. Забравих да маха кила с кирка, но да. Убий бос. Аз го бях направил Какво миналата да игра. Аз трябва да убия боса. То ти го печелиш. Ма аз даже не знам къде е боса. Какво? Аз не знам. Той е до нас. Обаче, Не, аз умрях. е някакъв слаб, Няма аз мога ревайвнеш. да го снайпвам. Трябва ма Не, ревайвнеш. той не е слаб. Бия 400 в каска. Ама трябва ма ревайвнеш. Чакай. Сега ще ревайвна, трябва да убия боса. Ти ще спечелиш, аз не мога. Седно си играеш там. Давай, бос. Окей, знаеш ли какво е? Сега ще дойдеш. Тук ще ти купя картата. Ма аз нямам златото. Знаеш ли колко много ме прецакваш? Ще я вземеш, давай. Не, ще трябва да го убия. Ти ще спечелиш, сега ще направиш още едно. Ма аз няма как да се върна. Добре, как го мислям това? Ще ми вземеш картата, те вече се тръгнаха. Holy shit. Моля та, бос. Моля те, бос. Не, Давай, аз бягам. Давай, бос. Последвай го, пусни Трябва го. да има всеки втори бос, заедно. трябва да има втори бос. Плюс им върви на 30 FPS. Добре, играта е с мен, имам още шанс. Карай, че тази кола. Какъв шанс имам, не знам, ама. Ама, извинявай, обаче ти защо си в зона, бе, братле? Имам си една причина. Има хора. Може Не, ги ще снайперирай. чакам за злато. Но се извинявам, обаче ще чакам да взема злато. Добре, аре, дай. Ще съжаляваш. Бързо се събира злато. О, King Sprite.
Ма съм Батман, според ти си безполезен. Ти просто си пусни глайдера с Батмана и сега. Да, между другото, може да стигне до тебе, като ползвам Батман гайдера. Ама пак може да си в зона. Трябва да го убия този Ако бос, искаш, защото това ми е убий единствения боса. шанс. Давай! Ей, то сме уби мене! Давай, уби! Ама мене не спира да ми лаги! Еми, на 13 е бил, нищо дай плеги. Знаеш какво спам тука? Holy shit, всички падат тука. Дано да няма бос там. Аз бос ще го намеря при всяко положение. Он падна в хитвейв. Да, бързо, лесно, ефикасно. Аз намерих превозно средство. Аз виждам хора без оръжие и виждам ребулдван деца. Омага. Това ли е шансът ми? Да се Има толкова завърна. много хора! Ехо. Моля. Къде сте? Excuse Ето го! Някакъв Джон Уик. Кап 53. Махай се от тук, дай ми помпата ти. Шит. Бързо! Дойде някакъв рандъм. Дойде някакъв рандъм в third party. Добре, пусни следващия чарен, ще ти купя картата. Ето сега се вижда. Убих. Добре, убих го. Добре, давай. Въртиш ли ми? Да, въртите в момента. 15 кила. 15 Да. кила. Не се шегувам. Другия път. Не се шегувам, ако искаш да гледаш видеото след това. Поръчи скриншот. Не мога сега, наистина, гледай видеото, ако те лъжа, какво да направя те лъжа? Не те лъжа наистина. Какво? Не те лъжа Добре, наистина. побаре, вярвам се. Чай само, че и тия ми пречат да те ребутят. То майка ще ми пречат и на живота малко. Аз може да ще падна и тук някъде в нищо. О, майка човек. Аз мисля да Ти падна падаш малко в в нищо. нищото буквално. Точно. Това е В идеята. пустинята Сахара. Това е идеята. Ще събера оръжия и ще намеря някъде кое, ще отидем направо директно за боса. Аре, цялото лоби в Sinister Street, моля. Защо цялото лоби е при мене? Защото там е локацията Battle Woods, а тя е най-хубавата, защото има сини честове. И при мен е по-малко хора, добре, вземете ярче. О, Airstrike. Благодаря. При мен е западнали всичко до неи хора. О, Какво имаш преди? там стрелба. Виждам боса къде е. Отивам само да лутна волта и виждам къде е боса. О, не. О, да. Така, спрайт 6. О, дъв спрайт, обаче не ми трябва. Фар спрайт. Пистолетче, банкшот пистол. Окей. Аз го загубих вече, щом И знаеш къде е бил. легендарен такова. Не знаеш какво взема. Моля те да не го убиеш. Моля те да е най-силният бос. Не, ще отслабите, казвам ти. Не, ще е скелета. Той е най-силен. Няма да това спокойно. Буквално ще е скелета. Аре бе, няма ли хора на тази карта, бе? Ти се шегуваш.
Знаеш ли кой е? Какво? Кой Знаеш е? ли кой е скелета? Илето. На почти мъртъв. Мъртъв е. Аз спечелих! Да. Аз спечелих! Не Не се можеш шегувам! толкова бързо. Спечелих! Не можеш толкова бързо, човек. Е, Ето сега спечелих! го открих. Аз не те лъжа! Брати Аз не те снимка. лъжа! Имах Брати легендари... снимка ще кажа. Пич, ето, дропвам му попата и тя марквам. Окей. Rest in Аз спечелих. peace. Еми, довършваме Добре, сега бра. набързо играта и ще... Да. Ами, така хора, след като набързо победих, имах митик шотгън, митик пистолетче, нямаш как да Legendary снайперче. Вие победихме! Да. Аз съм също победителя на това. Окей, ако ви е харесало видеото, ако ви е харесало видеото, харесвайте го и се абонирайте за канала. Благодаря ви. А от нас с Никола, чао!